За какво се касае според вас за този случай? За разчистване на сметки от миналото? Напълно е възможно да се касае за нещо подобно, защото, както се казва, Алексей Петров в последните години доста чистил имиджа си, занимаваше се с научна дейност, преподавателска и така нататък. И беше доста отстрани от, така да се каже, прожекторите. В този смисъл аз съм по-склонен да смятам, че се касае за нещо, което назад във времето така е станало причина за настоящото убийство. Но не изключвам и да има някаква политическа жилка в крайна сметка, което естествено е в кръга на спекулациите в момента, поради обстоятелството, че все още нищо не е ясно 100% и няма как да бъдем категорични. Това убийство идва на фона на убийството на Красимир Каменов Къру, смъртта на Ангел Христов от братя Галеви и сега покушението срещу Алексей Петров. Наблюдава ли се някакво разместване в пластовете на подземния свят или пък на политическия тогава? Ами, няма как да не се отбележи връзката между Къру, брат Галев, така да се каже, и това убийство. Да не говорим, че назад във времето тези личности са се познавали и са работили и заедно, както стана ясно. Така че това е едно от нещата, които навежда на мисълта, че нали, има някакво разчистване на сметки по-голямо, по-грандиозно. Политически Алексей Петров беше един от хората, които подкрепиха създаването на настоящото правителство. Даже в медиите имаше така негови изявления от преди месеци, че всъщност на всяка цена трябва да има правителство, че трябва да се промени политическия пейзаж и така нататък. Но ми се струва, че това не е толкова важно и толкова сериозно като мотив. По-скоро, според мен, наистина трябва да се търси мотива в бизнеса и в неговите връзки в подземния свят от миналото.